Уважаеми жители на Пирдоп и Душанци, в края сме на една кампания, която ми даде възможност да се срещна с много от вас, да чуя важните аспекти на ежедневните ви проблеми и заедно да търсим верния път за разрешаването им. По време на тези срещи получих както насърчение и подкрепа, така и градивна критика. Но както всички знаем, който не работи, той не греши. Важно е човек да се учи от грешките и да продължи напред по-мъдър, по-успешен и с по-богат житейски и професионален опит, който да посвети на обществото. Благодарение на доверието, което гласувахте на мен и моя екип, в продължение на два мандата имах възможността да работя за община Пирдоп по начин, който вярвам, че е най-ефективен и правилен. Под мое ръководство общината провеждаше строга финансова дисциплина, благодарение на което успяхме да изплатим над 8 милиона лева от наследение от предишните управления дълг. Всички заедно изпитахме лишенията, породени от това неотменимо обстоятелство и спрените средства за капиталови разходи. Тази огромна сума, разпределена по години, прави по 1 милион лева на година или средно по 83 000 лева месечно, които излизаха от общинската хазна, вместо да се вложат в благоустрояването на общината. Но, както се казва, има светлина пред нас и се вижда краят на този период, белязан от строги ограничения. Искрено се надявам да получа отново вашето доверие, за да разширя работата по благоустрояването на пиродопи душанци. С отпадането на рестрикциите – наложени на общината заради стари дългове, ще се отворят нови и по-големи възможности за реализиране на инфраструктурни подобрения. Тук давам категоричната си заявка за разрешаване на един от най-наболелите проблеми, а именно водната криза в село Душанци, а тя се решава чрез подмяната на довеждащия водопровод от река Кофарита. Като приоритет са заложени реконструкцията на улични и тротуарни настилки, Ремонт и нов облик на централната градска част. Ще продължи обновяването и поддръжката на паркове, градинки и междублокови пространства. Изграждането на нови детски площадки и паркоместа. Основите са положени. Предстои да надграждаме постигнатото в предходните два мандата. А постигнатото не е малко. Новоасфалтирани улици в Пирдопи и Душанци. Подменени и новоизградени детски площадки в общината. Над 500 души са ползвали социална подкрепа през различни програми. Но няма как да се проследи всичко, което е направено. Свършената работа през изминалите 8 години е факт, но вече е зад гърбани. За това аз предпочитам да се съсредоточа в бъдещите планове и проекти. Ако отново получа вашето доверие, ще продължа да работи усилено за повишаване приходите в общинския бюджет, стрикно използване на местните ресурси, привличане на средства от европейски и национални програми. Ще положа максимални усилия за економическото развитие и инфраструктурата, за социалната сфера и здравеопазването, образованието, културата и спорта. А как ще го постигна е описано подробно в мандатната ми програма която е публикувана и е достъпна за всеки, желаеш да я прочете. В нея са разписани конкретните стъпки, които да се предприемат във всяка сфера от обществения живот. Всички те бяха обсъдени на срещите с вас по време на кампанията. Уважаеми съграждани, позволявам си да изразя надеждата, че с вашата подкрепа заедно можем да постигнем много за развитието на нашата малка, но прекрасна община. Както винаги съм казвал, нека вярваме, че най-доброто предстои. Най-доброто за Пирдоп, най-доброто за душанци. Най-доброто за хората на община Пирдоп. Защото знам, мога и работя да го постигна. Аз вярвам в вас, скъпи съграждани. Доверете ми си и вие. Гласувайте с номер 68 в интегралната бюлетина.